слезе от хълма и тръгна на някъде. Потъна баща ми в тревите зелени. Вече 20 години аз го очаквам и от 20 години мама се жени. Самотни и тъжни дохождат мъжете, причесани меко, с походки красиви. Говорят, сами се предлагат ръцете, а тя и не иска да знае. Щастлива излиза навън и се рови из двора, ходи до някъде, с мляко се връща, сяда на прага, с тишината говори. Откакто я помня, все си е същата. Но някой ден ще пристигне жениха и ще преседнеме в стаята трима. Тихо ще вият кларнетите, тихо ще бъде в душите ни, ще мълчиме. Трохите той ще реди, тя ще го гледа. Най-после ще заговорят за здравето. Ще оживее нашата къщица бедна. Ще се тръгна тогава, ще ги оставя. Ще поплаче на прага моята майка и ще се легне бавно в нощта. До кроткото рамо на непознатия и до сърцето на мъртвия ми баща.